Бада, видяха ми днеска две парксайдчета с проблеми. Едното има проблем при зареждането. Няма никаква. Има индикация на червено, но е за смяна на елемент. Другите са окей, само този елемент е. Питахме, клиента. Той каза частично да го сменим. И тук два елемента са заминали. И няма зареждане самата батерия, която е. Сега продължаваме с тази малката. Сменяме елемента, бушона, който се е скъсал, се прави. И да тестваме батерията, в състояние ще бачка ли, ще зарежда ли, и така и продължаваме. Ето, закачил съм елемента, пак да го видите. Много показва, нали? Сега ще го сменим на тази клетка, на батерията, и продължаваме.